Ще играем на Pet Simulator, буквално взехме вече новия Huge. Ето го. Предоставях си да е по-голям, но това е буквално първия ми Huge, който имам. Сега ще... Epic Huge. Сега ще се телепортираме на моя урок да грандя. Аз сега го отварям. Сега буквално с мои приятели играем на... Бро, то ми дава много големи бокуци. От това яйце. Не, те са ексклузиви. Те са винаги по-силни от... Ау! Не! Ето ми го хора тук Huge, това ми е най-голямото яйце. Това яйце И тук логин Get Free Huge. Май другата седмица пак ще има Huge. Huge Easter. Буквално ще има и... Чай, как е левел 1 бе? Pets will always be stronger than your best pet. Това пише буквално. Това Huge силно ще играем много, така ще почем на арената ми. Като е 45. И да видим колко Huge ще гранди. Actually, доста бързо вече ги събирам. Actually, Huge доста помага. Буквално Huge е втория най-добър пет, така че това е един плюс за мен, че взех него. Най-добрите са Titanic петовете, които са много по-големи. Но Huge-овете и те са големи, и те бият демидж. И те буквално този Huge ще ми помогне доста. И това ми е първия Huge. Буквално това ми е първия Huge. Особено ако бъде направен Rainbow някакси, защото не може да вземем повече от един или два за следващата седмица. Не знам. Но ако се направи някакси по магически начин Rainbow, ще бъде ултра счупен. Сега сме на следващата арена. Huge-овете са много яки. Ама по-силни са Titanic петовете, защото са по-големи. Има логика, нали? Или само аз казах тая теория. Нали? Тук за Истър има още един... не, това е Титаник. Титаник, да. Следващата ми цел е да взема Титаник. И да го направя магически Рейнбоу. И буквално вече отключих 2 арени за по-малко от 5 минути. Би трябвало тук да има един ребърт. Ама казвам би трябвало, защото тия, които са създавали играта, са ги сложили да не казвам къде. Добре, не питай откъде са тя пет. Тя буквално този Huge беше мега много и тук видях лапичко. 17 от 180. Чакай, 181 ли? Те къде са ги скрили с мапа, бе? Ако има някъде туалетна, бих проверил там дали има. Това трябваше да го купя. Добре, игнорираме, както казах преди 3 секунди, че бих си пъхнал главата в туалетната. Сега буквално толкова бързо никога не съм отваряла арени, човек. Пишете ми как да си апгрейдна Huge, защото пише... левел 1, защото това е левел 2, трябва да взема само от типе. Това съм мега тъпе. Аз съм пълен с пол. Се апгрейдва с XP.
Аз си мислих, че трябва да взимаш някакво магическа пръчка там това да правиш. Между другото, ако някой поброи колко пъти казах думата магическо, ще спечели PlayStation 5. Но може да спечели PlayStation 5. Така че, който успе да се зафане с тая трудна работа, може и да спечели PlayStation 5. Или едно. Колко IQ е. Ако е 0, няма да спечели нищо. Ще спечели само наградата пълен дрисъл. Така че, ако някой няма IQ, е пълен дрисъл. И сега в коментарите напишете хаштаг пълен дрисъл. И така ще видим кое е най-големият дрисъл. Така че в коментарите напишете хаштаг пълен дрисъл, за да видим най-големият дрисъл на света. Кой ще се окаже? Идиота от Пирин, идиота от някой рандъм идиот, който е от ССК, или пълен Як Пичтлевски. Така, след като се върнахме, вече си обгренах Хъгито, Huge Easter Lamp. Това е доста добър. Huge бие вече повече демидж, защото го апгрейднах. И вече заради това Huge бих играл повече песимонато, както преди. На обяд и почвам да грандирам. Утре неделя ще има видео, няма да го забравя спокойно. И буквално вече отворих много бързо арените. И също напишете в коментарите хаштаг голям пол, за да извадим късметията. Който ще спечели награда голям пол. Така че който в коментарите напише голям пол, буквално ще спечели награда голям пол. И докато говорихме за големи суполи, вече съм на 6-я реборд. Така че да спрем да говорим за големи суполи за малко. И да се насудим на големите гузна от сайта на чукундурчу.com. Така че отидете на чукундурчу.com и участвайте активно. Ще изтеглим победителите от чукундурчу.com и ще спечелите нова награда пълен идиот. Дай да спявам с тия глупости, защото направо ти ви остана направо пълна идиощина. Не се чуе нищо. И който, ако някой иска да ма хейти, иска да му кажа нещо. Има гъс. Има го просто. Извади си там едно лойно и го оближа. Добре, този път наистина спирам с звук. Би трябвало да е Huge Pet. Ама той изгледа като миниатюрен Huge идиот. Така че не виждам смисъл да се купувате Huge. Казвам от Мартин, 2014, 2025. И да, роден съм в 2014. Проблем ми не виждам. Ай сега спре да хейтите. Тях това го видят YouTube чек. Съм роден 2014. Няма много се съгласи, че мога да снимам, ама майната на YouTube. Много знаят пак те. Да, брат. Тогава правят дискриминация срещу мене. Един от най-добрите ютубъри. Само се базикам. Не бе, брат, аз имам 11 абоната, не съм най-великият ютубър. Най-великият е Мистер Бист. Който казва, че Мистер Бист е измамник, да ходи да си лекува психичното здравето. Татурини. Не бе, брат, аз съм много тъп, бе, шакалака трум-трум. Не намирайте брейнрот. Аз съм си така брейнрот. Който използва брейнрот за всяки работи. Като се бърше с брейнрот. Като използва брейнрот. Не към се за втори. Ама за първо някога съм се бършил с брейнрот. Искате ли да ви продам брейнрот кърпичка? На цената от 3 лева, човек. Най-голямата оферта брейнрот кърпичка. Там има брейнрот фразички, като тун-тун-тун сахур.
Така че... И като казвах за Брейнрод кърпичките, някакъв видеото от петия етаж ми се смее. Абе и Пешо от петия етаж. Shut up, да ти набия един в устата. Ето казах хора. Така. Хора, вгрявам си хюджа на 8 левел. Не, трети. Аз не мога да броя хора, но съм зле. Аз съм 8 клас. Казал, Иван... Не казал това къв беше, бе, Делян Пеевски. Който е прасе. Буквално, кой мисли, че Делян Пеевски е човек? Той е прасе, бе. Всяко види това видео, ще иска ама съди, ама... Да си види гъзъл е човек. Той направо дебел, че не му една дрека да облича. Трябва да ги правят по мярка, човек. Сега това видео е пародия. Ако го види той, няма да му е хубаво и на мен, ако ми кажа, че съм факт. Така е видеото Делян Пеевски. Казвам от Мартин, 2014-2025, защото е предвид от Делян Пеевски, който му скочил му на врата. И така го убил. Така че Делян Пеевски е за затвора. Сега тук брат ми се смее като пача, махич не е забавна. Бавна шега, защото има ментални проблеми с ориентацията, само се базиках, той е пълен идиот. Кузимала гече бе лин гинг. Това видео не знам защо трябва да е толкова. 11 минути, който бих гледал като съм кръвна. Също забравяйте да кажа в миналото видео. Честит велик ден, хора! Утре дано който гледа да е бурак. Аз никога не съм бил бурак и се надявам поне тази година да бъда бурак, защото мамка му никога не съм бурак. Винаги съдбата е решава брат ми или там някой да е бурак, но не и мене. Миналата година, например, брат ми беше. Аз кога ще бъда? 2065 ли? Не, брат. И хора, сега влизайте бързо в PC Motor да вземете хюжа. Чай. То видеото като го направя вече буквално ще е 8 часа, човек. То ще е буквално половин час преди апдейт. Ама аз за миналото видео да казвам. О, не, 15 минути още и хилч пета сама. Така че... Сега е 45. До 8 имате време да си вземете хилча, човек. Форс бетам... $200 ми трябва. Ето го хиджа, хора, нямате много време. Subscribe ли? То е за нещо там. Това е ексклюзив. Много са ексклюзив, които имам. Това ми ще пусна там 8 неща. Така че няма. Абе, до 8. Не знам дали ще имате много време. Аз ще намаля малко звука, защото няма да направя грешката, както с едно видео на Fortnite. Най-голямата грешка в живота ми, човек. 30 XP от 15-30. Абе, хюджа ще става все по-добър и по-добър. И така ще отварям все по-лесно и по-лесно арен, човек. Кой ти да? Ама на третия World няма да е важно какви петове имаш. Е по-важно да си богат. Няма да е важно толкова с петовете. Ако се сещате. Аз съм бил на третия World от стария ми Тилион Джин, който сега детна, човек. Той детна. Рипна. Чукна камбаната. Да, чукалото на камбаната рипна.
И 49. Буквално четвърти апгрейд правя на хюджа ми. Левел 4 да стане левел 5. И пускам това видео. Това ми е целта за видеото. Абонирайте за още 5 симулатор видеа и ако ви харесват видеята, може да се абонирате. Няма да ви взима месечна такса, разберете го. Не чакай. Сега от YouTube направих апдейт. Който се абонира за някой канал, създателя на канала ще взима 100 лева от неговата такса. Значи не се абонирайте, ако не искате 100 лева на месец, за да ви взимам. Добре, това сега само викам. Ако искате да се абонирайте, имам вече 11 абоната, гоним 20 до края на годината. Можем да успеем, гайс! Колко искаш до края? 20. Сега това ми е нова цел. Защото никога не съм достигал никъде 20 абоната. Дори в миналия канал с брат ми пак не достигнахме 20 абоната. Да, бяхме 16 тогава. Сега буквално за по-малко време и може би май за по-малко видеа имам 11 абоната, брат ми 0. Може да отидете и за него да се абонирате. Тук нещо мудачка. стига да искате. Той не прави редовно видеа колкото мене. Аз ще качвам всеки ден, освен вторник и четвъртък. Той буквално почти никога не качва, така че решете дали ще се абонирате за канал, който няма да не качва толкова често. Качвам! И кое ти е последното видео гейминг? Ще качвам. Ще качва. Още веднъж да си го апгрейдна и видеото приключва. Ендва. Гътва. Закривам екрана. Цето хюдж е доста добро попълнение към петвете ми. Да има и още силни петве, ще ги слагам. Пишете ми съвети, не съм най-добрия пет симулатор, знаете. Така че, ако някой е по-добър от мене, ако се мисли за по-добър, да ми напише нещо, няма да го оставя, така че. Todo преди малко и моята база се навиняваш. Тук да няма лапичка там, бе. Ще видяхме. Гледай ги, спартанци, гледай ги. Мале, мисля, че ще излъжат мене. Колко грешат човек. Гледай обаче, гаси спартанците. Спартанци тъпи. Мисля, че ще излъжат Мартин, бе. Гледай ги. Обаче са го скрили хубаво, няма да лъжа. Скрили са го хубаво, ама има хинчета, с които да го видиш. Не е като да не може да го видиш. Нещо. Искам променно нещо. Искам да те питам от кога има бейби лами. Тук не ме хвача. С хюджа печеля по-бързо, човек. Исках да пробвам с кое може да се печели повече, буквално хюджа надмина. Хюджа надмина. Още веднъж го апгрейдвам и спирам видеото, вече съм 161 арена, човек. От 140 нещо буквално видях почти 20 арени, смятай. Ако може ги сметнете, Крис, аз съм готов. коментарите са отворени. Така че. Крис, още веднъж. Буквално вече съм на половината. Шия. Да го видя докъде ми. Не съм много далеч. Чумак страниците хора.
Haydi Wilson się stakowała. O, Wilson Pro! Wilson Pro! Что казва, че съм про явно. Не, че се хваля, но щом казва явно съм про, не знам. Но вече съм 6 ранг. Но това не съм стигал на тая арена 6 ранг лига. Аз на третия урал бях стигнал 6 ранг миналия път. Така че напредък правя. Напредък си правя, хора. Крис, нали да си пуснал още 6? Това доста бързо чупя сега и... Крис, искаш ли да чуеш какво Дани? О, лай, 6 апгрейд. Отключвам тая арена. И хора, лайк, subscribe, comment below. Защото иначе ще се травмираш. И от мен, чао хора. Добре, Утре ще се видим на нов Великден, като вече се чука месеца. Още веднъж честит Великден на всички. Ачао.